Запали и... Странно се преда между другото. На антифризът малко сега. Да, това масло сега като се нагрее, но после да имаме проблеми с него и да трябва да се... Нищо няма, бе. Жорга стил. И така, главното съдийско ръководство преценя, че беше най-атрактивният пилот за публиката, обаче... Трябва да си одиш. Още веднъж аплодисменти. Има голямо желание да продължи. Не, кажат го гафа. Тя да го преобърнаха. Да. Уха. И стигайте назад и да продължим. Че не дей да снимаш на такъв зум. Те се виждат достатъчно добре иначе. Като снимаш на такъв зум, половината снимки ще ми зарежи добре апарата, сега взема зум. Хубаво, ще прави каквото искаш.